Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте. Ходили ли сте в природен парк Русенски лом? Не. Да. А какво ви впечатлява? Естествено с реката, с което ме впечатлява друго. Не съм от тук, нямам представа. А чували ли сте, знаете ли къде се намира? Не. Аз имам къща там. А с какво ви впечатлява природата там и изобщо самия резерват? Нищо вече. 2-3 орела на кръст, 5-6 птици, риба няма в лома. Хубаво е, наистина чувал съм хора, които са ходили, че наистина добре прикарват. Само, че ние специално, пак казвам, само сме минавали така, без да имаме някаква представа ясна. Ходила съм като по-млада. Какво си спомняте? С какво ви е впечатлил? Ох, то беше преди 30 и кусур години. Ами, беше по-чисто поне. Сега не съм ходила скоро, но предполагам, че е по-чисто. Ходили ли сте в природен парк Русенски лом? Не, ходил съм преди много години, сега не съм. А какво ви впечатлява той? Красотата. Тогава сега не знам какво е. Ами да, ходила съм. С какво ви впечатлява? Ами, това е едно от малкото неща, които може да се видят в Русе, които наистина да напомнят за природата, защото иначе малко неща могат да напомнят, освен, не знам и аз, парка. Ами ходили сме преди време, сега скоро не съм ходил и не знам каква е ситуацията. Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте.